Много хора, на база на моделите си на поведение и мислене, продължават да привличат едни и същи партньори заради подсъзнателните си убеждения, че имат кармични отношения с тях. Това води до чувството, че са хванати в капан с хора, работни места или държави. Тези хора много държат да знаят какви точно са тези взаимоотношения, да им сложат етикет. Сродни души ли сме, кармични ли сме, пламъци, близнаци ли сме? Башар казва, че всички ние сме сродни души, защото всички ние сме част от едно цяло. Да, всички хора имат различни роли в живота ни, но това не ги прави по-кармични от останалите. Просто едни хора играят главни роли в живота ни, други второстепенни, а трети са просто статисти. И никой не е по-важен или по-маловажен, защото всяко участие е важно. Защото без него филмът няма да е завършен. И все пак, не забравяй, че ти си провеждал кастинга и си одобрявал ролите. Така че, промени начинът, по който гледаш на нещата. Промени мисловния модел. С други думи, кармата е самоналожена и означава балансиране. Балансиране на енергията ти.